Благодаря ви, дами и господа. Благодаря за хубавия букет. Благодаря ви. И продължаваме нататък. Аз ви казах, че продукцията новата, която направих, е изключително 13 песни написани от група Сигнал и свирени от тях. Сега ще изпълня една песен, отново тяхна композиция. Една песен за една много мъжка професия, която все по-често се изпълнява от жени. И така. Любителите на рока могат да заповядат тук на сцената. Желаещи да видим как ще се представят тук на дансинга. Една много-много популярна песен. Ще я чуете само след секунди. Yeah.
този мъж. Не, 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 не. Така, искаш остане при мен? Благодаря, не. И така, дами и господа, моето шоу вече почти към края си. Преди да изпълня обаче следващата песен, Сали просто малко ме произволи. Трябва да се вземе малко въздух, за да успея да изпълня все пак. Една песен, която аз съм абсолютно убедена, че всички вие познавате добре. Една песен, която ще остане вашия хит на група Сигнал. Само преди половин година ние записахме за знам човек дует. С тази песен искам да поздравя персонала на цялото заведение за това, че сме толкова мили ме поканиха тук, за да бъда с вас тази вечер. И специален поздрав за Люба, за господин Пламен Иванов. Разбира се за всички вас, защото вие не бяхте тук тази вечер, а по-на просто нямаше да стане. Съжалявам, че там, че го няма тук, за да спълнем пред вас заедно тази песен. Всъщност и на местата, където са пликнете, ще чувате само неговия глас. И така, с Бога. Че няма начин да ви изпълня тази песен. Всъщност тя се казва колко си сладка,
да имам някой да пожелая да ми го каже тази вечер. Разбрах, че тук има наши приятели гости от Гърция. Нека тази песен бъде един специален поздрав за тази вечер. Виждане.